нощен хоризонт с Пламена Бачийска. Здравейте! Вие сте с нощния блок на програма Хоризонт. Време е да се потопим в тишината и спокойствието на нощта и едновременно с това да намерим пътя, за да сме ви от полза и да ви е приятно с нас. Екипът на предаването днес е звукорежисьор Георги Бангиев, музикален редактор Жени Монева, аз съм Пламена Бачийска. Каним ви да останете с нас и с предаването «Нощен хоризонт». Every step I take.
Вие сте с Нощен хоризонт. Да защитим потребителя. За правата на потребителите ще говорим днес с госта в студиото Богомил Николов, председател на Българската национална асоциация Активни потребители. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Една от причините за днешната ни среща е, че законът за потребителите отново е на дневен ред в парламента. Вече мина на първо четене. Кои са обсъжданите текстове и какви промени да очакваме? Първо, може би трябва да кажем, че тези промени са предизвикани от приемането на нова директива от Европейския съюз, която всъщност отменя 4 стари и ги обединява в една, като по този начин се получава нещо като кодифициране на потребителските договори, потребителските права по отношение на договорите. И оттам, ако трябва вече да откроим най-важното в тези изменения, може би трябва да започнем с това, че правото на отказ при покупка по интернет или по каталог или по телефон се удължава от 7 на 14 дни. Мисля, че това е най-важното, защото досега много потребители се бъркаха, че има такова право на отказ в всеки един магазин и във всяка една покупка. А всъщност това важи само когато пазаруваме извън търговския обект или от разстояние, както е случая. Най-масовата форма е интернет, разбира се. Да, да. И това е една сериозна привилегия за нас, за разлика от някои други държави, където те пък трябваше да си намалят този срок. Те са постигнали още по-дълги срокове. Mm-hmm. Но сега, понеже директивата казва, че този срок трябва да е еднакъв за целия Европейски съюз, затова те пък трябваше малко да отстъпят от стари завоевания. Да. Най-вече скандинавските държави. Така че ние, българите, трябва да сме доволни от това нещо. Другото, което е свързано с продажбите от разстояние, можем да се откажем от софтуера, музиката, филмите или информационните услуги? Не, по-скоро това са изключенията, от които не може да се откажем. Да, и вижте, логиката е следната. Ако човек може да се откаже от, да кажем, един софтуерен продукт или някакво произведение на изкуство, да кажем едно DVD с филм, това означава тотално рухване на този пазар, защото хората ще купуват, ще гледат филма и на другия ден ще го връщат. Така че те, специално тези продукти, не може да се връщат, за тях е предвидено изключение. Също така да припомним, че някои доставки на храни и лекарства също са, те направо са си забранени даже, хранителните добавки в това число са забранени за търговия по интернет. И тук причината отново е лесна, така, за отгатване и логична, че подобен тип търговия по интернет с лекарства може да създаде големи рискове за потребителите. Както знаем, в класическата аптека този, който ни продава лекарството, трябва да бъде все пак дипломиран фармацевт. Не може всеки, който му скимне, да продава лекарства. Така че тези ограничения са важни и ги споменавам просто защото знаем, че потребителят е най-добрия контролер на пазара и въпреки всички тези забрани се появяват много често подобни нарушения или практики. Ако хората не познават тези забрани, съответно няма да се оплачат и да сезират институциите, за да предприемат мерки срещу подобни нарушения. Затова е важно да познаваме най-напред тези ограничения и забрани направо.
Друго нещо ново, свързано с закона на потребителите? Ами, всъщност, нещо радикално ново няма, просто има така актуализация на съществуващи до сега потребителски права във връзка с договорите, тъй като, знаете, пазарните отношения се развиват. Освен това, Европейската комисия така си поставя амбициозната задача да уеднакви тези права във всички държави членки, за да може да се стимулира трансграничната търговия. И това е един много важен мотив и за нас, българите, тъй като, знаете, обикновено в по-малките държави, където пазарите са по-малки, много често цените са по-високи за едни и същи продукти, когато сравняваме, да кажем, с по-големи държави, като Германия, която е 80 милиона. Например, нашите колеги от Кипър много се оплакват, че едни и същи стоки в Англия са, да кажем, два пъти по-евтини, в Кипър са много по-скъпи. Причината е, че просто националния, местния пазар е много малък. Но когато се отвори тази интернет търговия, когато няма изкуствени пречки, бариери пред нея, тогава това може да се превърне в един реален голям 500 милионен пазар и това е амбицията. Между другото, много българи така доста сполучливо се възползват вече от тези предимства. Знаете, дори сайтове, които не искат да продават за България и не искат да доставят до България, вече са достъпни за много българи, тъй като появиха се компании, посредници, които си предоставят адреса, да кажем, в местната държава, примерно в Англия, и много хора си поръчват до този адрес и съответно срещу не особено голяма сума стоките пристигат в България и човека може да отиде да си я получи от митницата, което е много хубаво, защото то пък натиска нашите родни търговци малко да смалят надценките и мисля, че това започва вече да дава положително въздействие. В медиите прочетох, че в крайна сметка не трябва да сме инсталирали една програма или да сме изтеглили музика или филм и тогава може да се върне тази услуга. Тоест да сме я поискали предварително, но след това да сме се отказали, щом не сме я ползвали, може да се откажем. Говорим за хипотезата, когато самата опаковка, продукта не е разопакован. Да. Не е разпечатван. Тъй като това право да върнеш стоката в определен период е дадено с идеята, че този тип търговия от разстояние не е равнопоставена на класическата. Значи, когато отида в нормалния магазин, аз мога да изпробвам стоката, мога да я отворя, да пробвам, да кажем, ако си купа един миксер или една прахосмукачка, аз мога да чуя колко е шумен. Представете си, ако е, ако излучва някакъв огромен шум, който ме дразни и не ми харесва, аз няма да го купа. Докато по интернет не можете да изпробвате продукта и да видите как функционира. Затова е дадено подобно право, да може да пробваш продукта или пък ако е някаква дреха или аксесуар, да тестваш дали ще стане. Аз, например, мога да ви дам пример от личния ми опит. Купих си един телефон и си поръчах кълъвчи по интернет за телефон. Буквално на следващия ден много бързо дойде доставката, обаче се оказа, че кълъфа е два пъти по-малък от телефона. И въпреки, че на самата опаковка пишеше същия модел. Абсолютно същия модел. Явно още производителя е сбъркал при етикета. Се оказа, че кълъфката просто не пасва на този телефон. И какво стана? Ами упражних си правото на отказ, само че просто за мой късмет търговеца беше базиран в София и аз просто намерих офиса и отидах на място, тъй като това е най-бързия начин. А иначе, може би тук е важно да обясним още нещо много съществено. Правото на отказ трябва да стане, като върнем съответния продукт. Който не сме доволни или не ни... Пратка, пощенска пратка. За препоръчване винаги е с обратна разписка, защото това ни дава доказателство, че сме упражнили това право. И самия продукт трябва да бъде придружен от
някакво заявление в свободен текст, в което трябва да фигурират най-малко две неща. Едното е самото изявление, че се отказвам от тази покупка, и второто е да посоча по какъв начин желая да ми бъдат възстановени средствата. Много хора ни се оплакват, че не са си получили средствата обратно. Впоследствие се оказва, че те не са посочили банкова сметка или адрес, или начин, по който търговецът да им върне парите. И сега как да го направи, като всъщност той не знае по какъв начин. И сега новите изменения и директивата предвижда въвеждане на един формуляр за отказ. Този формуляр представлява стандартен текст с празни да, ясно. Места. Откъде но ще може да се вземе да ви... този формуляр? Той е приложение към закона. Mm-hmm. В момента, в който бъде гласуван и прият от Народното събрание, ние вероятно ще бъдем първите, които ще го качат на нашата интернет страница. Но това ли? Съвсем не е достатъчно. Аз ще се радвам, ако всеки един интернет търговец това щях да попитам. Качи тази банка на интернет страницата така си. Би трябвало да бъде. И това, което най-много ни притеснява, че е възможно в така първите месеци след приемането на тази, след влизането в сила на тази клауза, тази разпоредба, се притеснявам, че може да има търговци, които да отказват удовлетворяване на това право на основание, че потребителя не е ползвал тази форма, която вече е стандарт. Дано не се случва, но ние винаги така се опасяваме, гледаме нали, най-негативния сценарий, който може да стане. Така че е хубаво да знаят хората, че може би някъде от средата на юни, когато ще влезе в сила закона, тъй като предполагам, че дори и да бъде гласуван до средата на март, то няма да бъде, няма да влезе в сила веднага. Законодателят ще даде 2-3 месеца отсрочка, а пък самата директива изисква тя да влезе в сила в средата на юни. Така че знаеш, тази отсрочка най-вероятно ще бъде до средата на юни, не повече. Сега, това, което още научихме е, че в крайна сметка, ако една стока, говорим за стока, която сме купили от нормален магазин, не по интернет, ако три пъти една стока даде дефект, тя вече може да бъде върната. Така ли е? Да, това е точно така. И връщаме добре забравено старо, защото в стария закон до 2006 година имаше такава разпоредба. И след това, когато беше приет сегашния закон 2006 година, не знам защо, по каква причина, но този текст изчезна. Самите ние тогава въобще не сме го видяли, че липсва в хода на приемането на закона. И в крайна сметка така си остана без тази клауза. Но се видя във времето, че всъщност тя е нужна, защото наистина има търговци, които са склонни да ремонтират една стока до безкрай. В ситуация, че тя е очевидно негодна. Просто много дефектна и постоянно се разваля. Особено неприятно е това при мобилните телефони, защото човек си купува телефон, за да го ползва всеки ден. И когато той има някакъв дефект и ние предявим рекламация към този, от който сме го купили. А започват едни дълги ремонти? Ами, той ремонт по закон трае до 30 дни, но той може да бъде и 2 дни. Но много често, в повечето случаи, трае 30 дни. Вие през това време нямате телефон. Добре, поправят ви го, минават 2-3 седмици, той пак се счупва. Вие пак го давате и пак 30 дни нямате телефон. И сега вече тази поправка означава, че на третия път те вече ще се длъжни да ви го заменят, не да го ремонтират. Или да ви върнат парите. Съответно, това е следващата опция, да ви върнат парите. Вие сте с Нощен хоризонт. Днес говорим за правата на потребителите. Гостът в студиото е Богомил Николов от Активни потребители. Ще продължим по темата след една песен. To some distant ocean crossed, some mystery.
За защитата на потребителите говорим днес. Гостът в студиото е Богомил Николов от Българската национална асоциация Активни потребители. Наш слушател на Skype Нощен хоризонт, изписан на латиница с малки букви и слято, Емил Младенов, задава един такъв въпрос. Колко са у нас федерациите, асоциациите и така нататък за защита в кавички на потребителите? Аз съзнам поне три, пише господин Емил Младенов. Как се осъществява финансирането на асоциацията на господин Николов? Колко служители и сътрудници има платени и на обществени начала? Първо да кажа, че това не е асоциацията на господин Николов. Да. А това е асоциацията на нейните членове. Аз съм просто изпълнителен директор на тази асоциация. И по никакъв начин тя не е моя. Веднага ще ви кажа, че така с известна завист в по-развитите държави този тип асоциация са на много повече потребители, отколкото в България. За съжаление, нашите членове са много малко. И това го казвам със съжаление, просто защото виждам какъв е ефекта в държавите, където има по-голяма солидарност и където хората се включват в тези асоциации. Миналата година нашите колеги в Чехия стигнаха до 45 000 души, които са си платили членския внос. Защо чехите са, как да кажа, по-склонни да членуват в чешката асоциация? Ами просто защото срещу 30 евро членски внос, който те плащат, не мога да ви го кажа точно в чешки крони колко правеше, но те получават първо информация, която ги предпазва от проблеми. Защото предполагам, виждали сте и на нашия сайт колко много информация има вече, която обаче просто много хора не обичат да четат преди да пазаруват. Ако те ползват тази информация, тя може да им спести много главоболие в последствие. Второ, те ползват съдействие тогава, когато все пак проблем се случи. Защото никой не е застрахован. На всеки може да стане. Само че, кажете ми, как може една такава организация да
да помага на всеки, който е в някаква нужда, след като, кажем, всеки един човек идва с една папка, която е по 3 см дебела и иска ти да изчетеш документи, които са за 3 години назад и някой път и за 10, ако говорим за топофикация и за някои други доставчици. И никой всъщност не си така прави усилието да си зададе въпроса: добре, откъде аджиба се появяват тези хора, които да защитават просто е така мой интерес, без аз да участвам в това нещо. Нали? А най-важната форма, с която човек може да участва, е, разбира се, като стане член и като бъде солидарен, за да може това пък да даде възможност вече асоциацията да дава повече и по-качествена услуга на своите чинове. Да. И затова на този етап, понеже го имаше в въпроса, ще ви кажа откъде идва финансирането, което за жалост е нищожно на фона на нуждите и на това, което се случва в другите държави. Значи, България, присъединявайки се към Европейския съюз, от някъде кога почнахме преговори, 99-та ли беше, или 90-та, или 2000-та, горе-долу там някъде почнахме преговорите, всяка година пишеше глава 23 защита на потребителите, пишеше ни отчети, в които трябваше да покаже как е, освен законодателството, едната точка беше с какво е подпомогнало укрепването на сдруженията на потребителите. И тогава, нали, българската държава абсолютно под външно влияние започна да така да предоставя една субсидия за потребителски организации. И тогава всъщност се нароиха много организации. В един момент бяха стигнали до 12 или 13. Сега колко са? Сега в момента, ако отворите съдебния регистър, ще намерите със сигурност над 20 организации, чието цели са защита на потребители. За цялата страна? Да, но от тях по-голямата част нямат дейности. Трябва да ви кажа, че аз познавам практиката в цяла Европа. Има държави, където има една организация, която е абсолютно безспорен лидер. Има държави, където, например, в Италия са над 20 действащи, говорим. Не по регистрации. Да направи регистрация всеки може. Ще събере там няколко човека, ще регистрира организация. Това нищо не означава. Реално действащи организации в Италия има над 20. И те са, в крайна сметка, няма нищо лошо и в това. И тук да станат 20, стига да могат да предоставят услуга, която се цени обаче от хората. И най-добрият начин да я оцениш е, като станеш член и ползвател на нейните услуги. Да довърша за държавната субсидия, значи започна предоставянето и след това минахме през едни кризи, години, в които тя беше 0 лева, въпреки че в закона е записана определена сума за подпомагане. Тя е много малка, защото е 70 000 лева всъщност. Само за сравнение ще ви кажа, че в Унгария съвсем доскоро, до преди кризата, нашите колеги получаваха 1 милион евро. Добре, това е труден въпрос. То, няма нищо трудно важно в него. Е, защото, важно е, защото хората явно имат някакво съмнение. Хората си мислят, че ние сме някаква администрация на бюджетна издръжка, която нали, има там 100 човека персонал и тя трябва да деца казва да няма кътче от страната, където да не може да достигне, което не е така. Така, аз обаче мисля, че е по-важно да говорим за едни въпроси, които са болезнени за нашите слушатели, защото всички ние сме потребители. Става дума и за стоки, които си купуваме, и за храни, и за монополистите. Една много болна тема. Ще се промени ли нещо с монополистите? Ще дойде ли времето най-после да разбираме сметките си? Аз мисля, че да, но ако трябва да ви кажа кога, ще ми е много трудно. Според мен единственият възможен вече начин да се промени нещо с монополистите в положителна посока е ако политиците постигнат консенсус по най-важните мерки. Защото в противен случай ще продължи това надвикване, надприказване и в крайна сметка правене на нищо. Кои са най-важните мерки? Консенсуса, сега ще ви кажа, консенсуса защо е толкова важен? Защото той спира популизма.
Когато има консенсус, той е разписан под формата на програма, стратегия или план и се казва първа точка, втора, трета и четвърта, да. Всеки, който говори някакви небивалици или се опитва да ги вкара в своя политическа програма, просто ще бъде обезценен. Той, неговото говорене ще улекне. Ами, откъде да почнем? Първото нещо е прозрачност. В момента... Хайде да ги изредите сега, защото има малко време до новините, а след един часа можем да обясним по-подробно. Добре. Да маркираме с риск сега да пропусна някой, но да. После ще добавим. Почнахме от прозрачност на всички тези регулирани цени. След това, стратегия, дългосрочна визия. Ние нямаме такава, да кажем, за енергетиката. След това, оценка на въздействието на както на законодателство, така и на решенията на регулатора. След това, самия регулатор няма активна политика за разясняване, обясняване на своите политики, на своите практики, на своите решения, на всичко това, което прави. Те се случват във форма на едни тежки нормативни актове, които аз не разбирам и сигурно като мен има още милиони хора, да. Които не разбират. Ще продължим и ще изясним някои неща, свързани с монополистите и за други права на потребителите след новините в 1 часа. Вие сте с Нощен хоризонт. Тогава ще можете и да ни се обаждате на телефони 93-36-743, 963-15-65 и мобилен 0889-202-207. Останете с нас!
Вие слушате Нощен хоризонт. Con questa pioggia nei capelli, perché lo fai? Con questi occhi un po' fanciulli, un po' marinai. Per una dose di veleno che poi dentro di te non basta mai. Con le tue mani da violino, perché lo fai? Che sei rosa di giardino dentro di me, come un gattino sopra un tetto di guai. Dimmi perché, perché lo fai, perché lo fai. Non rispondermi se non vuoi, però lo sai che io vedo con gli occhi. Il domani diventa mai per te, per me, per via, dove non entra più neanche la polizia. Io non ti lascio in questo nostro Vietnam, anima mia, come la gente che lascia che sia. Богомил Николов от Българската национална асоциация Активни потребители. Разговаряме днес за правата на потребителите. Започнахме разговор за монополистите. Искам някои практични въпроси да ви задам. Хората непрекъснато се съмняват, че уредите им отчитат коректно. Как да се избегне това съмнение? Има един единствен начин. България има две институции, чиято задача е да ни пази от монопола по отношение на измерванията. Едната се нарича Държавна комисия за енергийно и водно регулиране, втората се нарича Държавна агенция по метрологичен и технически надзор.
Да припомня, че тези две агенции се издържат с нашите данъци и това е тяхната, как да кажа, основна задача. Ако някой трябва да ни гарантира, че не стават злоупотреба, това са точно те. Как става това? Едната има възможността да измерва и съответно да удостоверява, че тези средства са работещи, верни, съответно, знаете, те са пломбирани и така нататък от одобрени типове и видове. Втората институция, в случая ДКЕВР, тя пък има правомощията да проверява и да санкционира при злоупотреби. Ако да кажем, предположим, че средството е било изправно, поставено и така. Ние с вас, като обикновени клиенти на дадена компания, сме безсилни в тези отношения. Нали? Ние сами нищо не можем да направим, защото вие може да си звъните на компанията денонощно, може да си пращате писма, може да викате, ако искате отвънка и манифестация да направите. Нали? И нищо не мога да променя. Значи, аз до известна степен така съм разочарован от това, че ние насочихме изцяло гнева си към ЕРП-тата миналата година и към Топлофикация респективно. А всъщност, ние някакси не се осмелихме да погледнем към този, който в крайна сметка трябва да ни брани. Защото ЕРП-то... Кой трябва да ни брани? Тези институции. Така. Защото ние им плащаме в крайна сметка. Добре, ако аз се съмнявам, че моите уреди не отчитат правилно електромер, топломер и така нататък, какво мога да направя? Да се доверя, че те са минали метрологичен контрол? Те трябва да са минали. Сертифицирани, одобрен тип. Добре, значи всичко насетне, е... Да. След това обаче, какво става? Насетне, ако аз лично се съмнявам, аз мога да поискам проверка, като нормативната база в момента казва така. Ако се окаже, че не съм прав, трябва да платя разходите за тази проверка. Ако обаче средството наистина по някакъв начин не мери вярно, тогава разходите са за сметка на търговеца. Имаме слушател. Служете слушалките на скайпа. Нека да го чуем. Благовест Николов се обажда. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер. Здравейте. Ало, слушаме ви. Благовест Николов от Търкото. Кажете, господин. Удобен слушател. Да. Как мога да стана сектант на нашата секта? Не, тук тази вечер не говорим за секти, така че преминаваме в друга посока. Имаме телефон. Добър вечер, здравейте. Ало? Ало, чувате ли ни? В ефир сте? Не. Ние продължаваме в студиото. Сега се коментира, че ще има три възможности, т.е. ще има възможност по три различни начина да се отчита парното. Може ли да се каже кой е най-добрият начин? Най-добър или универсален начин според мен няма. Даже ние това лято правихме едно проучване на европейските практики и се убедихме, че има различни подходи и различни модели в отделните държави. Но важното е този метод, който се използва, да бъде легитимен, правдив в очите на хората, които трябва да го ползват. И затова ние застъпваме тезата, че трябва да се даде възможност на етажната собственост да има избор, да избира начина, по който тази енергия да се отчита и разпределя. Дали ще си найме топлинището водител, дали ще я разпредели на база на квадрат или както пожелае, но в крайна сметка в нея да е възможността за избор. А да, оттам насетне вече, ако етажната собственост не иска да избира, ще си има една базова опция, която си се прилага и сега. Но тази възможност да избираш е нещо изключително ценно, което ние до сега не сме имали и сега съм доволен, че депутатите като че ли възприеха тази наша идея и се надявам тя да се случи. Етажната собственост, хубаво казано, само че знаете, че има съседи, които не се понасят. Нека отново да видим дали имаме слушател на телефона. Здравейте, добър вечер. Здравейте, добра нощ. Здравейте, господине. Федерация на потребителите в България, Асоциация активни потребители и НСПБ.
Това са институциите за защита на потребителите в нашата държава. Какъв е статута на тези институции? И тези институции държавни ли са, правителствени ли са или са частни формирования? Благодаря. Това е първият въпрос. Да, втория кой е? Вторият ми въпрос е какви са правомощията, защото аз ви питам, за да кажете на цялата публика, която ви слуша в момента, но вие сте частни формирования, нито сте държавни, нито сте правителствени. Какви са ви правомощията и какъв ви е обсега на дейността? Всъщност, какво имате право да правите, да, когато да. Някой дойде при вас и ви се обади? И, госпожо, аз имам един въпрос и към вас. Колко струва едно предаване на нощния блок на Националното радио, да викате такива кияци при вас? Всеки има право на свое мнение. Колко струва едно предаване, не мога да кажа, но аз смятам, че един такъв разговор с представител от подобна организация може да бъде полезен за слушателите, но накратко кажете за статута на организацията. Един слушател питаше и колко хора работят, а това какъв е обсега на вашата дейност са неща, които исках да ви питам и аз самата. Разбира се, че ние не сме институции, ние сме независими граждански организации, които се създават от учредители и са всъщност група от хора, която колкото е по-голяма, толкова по-добре. Специално аз не мога да говоря за другите организации, мога да говоря за моята, за нашата организация, в която аз работя. Ние имаме 4 души. 4 души на заплата. Разбира се, има и много доброволци. На този етап това са ни възможностите. За сравнение ще ви кажа, че в английската организация работят 475 човека, но тя има 800 000 членове, ние имаме 800. И колкото повече хора се присъединяват и подкрепят нашата дейност, толкова повече ние ще имаме възможности за реално въздействие. А иначе това, което вършим, е да започнем от там. Издаваме списание, което се стреми да помага на хората на пазара. Знаете интернет страницата, където няма има да ви казвам, полезна информация. Където има страшно много неща, стига човек да му се чете, може да открие много работи. След това оказваме, разбира се, съвети напълно безплатно по телефона и вече пряко съдействие с юридическа помощ, но тя е, за съжаление, ограничена само до нашите чинове, защото няма как някой трябва да плаща на тези юристи, за да я извършват. И, разбира се, водим много активна дейност по лобиране за по-добро законодателство. Даваме становища по почти всички изменения. Ходим, участваме в консултативни групи, органи. Даваме, знаете, изключително много интервюта, с които застъпваме определена позиция и защитаваме позицията на потребителите и в крайна сметка, разбира се, и се опитваме постоянно, много често ще ме чуете да давам препоръки на бизнеса, които се опитам да им обясня как е по-добре да направят. Хем да угажат на потребителя, хем това в крайна сметка и на тях да бъде полезно. За съжаление, не винаги и те не слушат много добре. Да. И нека да чуем сега слушател. Имаме на телефона. Здравейте. Добър вечер. Слушаме ви. Аз ли съм? Да. Добър вечер. Аз съм човек на 82 години, възрастен човек. Нищо да казва, нищо за себе, защото ще ви изплаша. Как вашата организация се бори против опасните храни? Храните, ментета, които се предлагат на пазара. Например, оранжерините, зеленчуци, са доматите. След това медът, който е приблизително 100% менте, направен от гликоза, и захар превърната от мед от пчелите. Лица на всякакви оксиданти. Също така и вината, които се предлагат на много високи цени, които също са без оксиданти. Това са моите въпроси. Искам да поздравя вашият там, който отговорник за музиката за първите две песни. Бяха изключително хубави. Ако може да ми кажете, какви са заглавията
просто рядко пъти чувам такава музика по Нощен хоризонт. Сега разговорът е друг, така че за песните ще си говорите с музикалните редактори. Кажете. За храните това е една огромна необятна тема. Да припомня, че България беше създадена и така агенция, Българска агенция за безопасност на храните, която между другото тази седмица имаше рожден ден, навърши 3 години, което самото създаване беше голям успех, тъй като преди това този контрол беше разделен и много често имаше противоречия между институциите. Това, което ние можем да направим с нашите ограничени възможности, тъй като пак нарочно всеки път ви казвам по една държавна институция във всяка област, защото в крайна сметка в тях са правомощията, в тях са ресурсите, лабораториите и всичко останало. Кажете вие какво можете да направите. Нашите скромни възможности приемаме много често сигнали от хора, които ние засилваме в следващия момент и насочваме силно вниманието на тези органи и самите ние правим проучвания непрестанно. И трябва да ви кажа, сега просто провокиран съм да разкрия нещо, което още не сме напълно готови, но изследвахме 10 марки мед, които закупихме от търговската мрежа. И горе-долу половината имаха така отклонения, точно нещо подобно на това, което каза и нашия слушател. Ще разкриете това ли са добавки? Кои са тези марки, да кажем, не в момента, след време или какви са вашите намерения? Точно това е нашата най-голяма сила, защото ние казваме имената, публикуваме ги. Вие ги публикувате и на страницата, и в списанията? Да, точно така. И ги популяризирате чрез медиите? И в крайна сметка това е идеята на една потребителска организация. Значи тя насочва потребителя, помага му той да се ориентира по-добре на пазара. И още един слушател. Добър вечер, здравейте. Да, ало? Слушаме ви. Добър вечер. Аз ли съм на линия? Да. Ало? Да. Ами, вижте, имам достатъчен поглед и съм ходила по мъките и на потребителите за телефон към Viva.com. Видяха, че има грешки и надписваници и така нататък. Ще бъда конкретна. И накрая препоръките беха следните да се обърна към съда. Ами аз като се обърна към съда, за какво ходих тогава на потребителите? Първо това. Второ, за парното. Казват домоуправителите могат да решат на кои да има сградна инсталация, на кои, че нямат отопление въобще. И така нататък с подписи дадах. Имам една тръба в хола, която е 3/4 сол и е студена винаги, защото последен етаж. И не може да стигне налягането догоре, когато е студено. И въобще нямам парно с години и плащам толкова, колкото всички, които имат парно. И сградна инсталация, домоуправителя дава. Аз дадах в там Техен и ми отварят едни общи правила, където ни разкарват с членове параграфи и тем подобни. Ние при адвокати ли ще говорим да знаем тези параграфи, какво значат и членове? Ясно. Разбрахме ви. Сега. Не ми хареса това, че госпожата смята, че домоуправителя решава всичко. Не е така. Етажната собственост. Значи ние трябва да свикнем с мисълта, че този домоуправител първо ние сме си го избрали. Той не е паднал от небето с парашут. И той еднолично не може да решава. Точно така. И ние трябва да изискваме от него. Защото ние сме си го избрали. В крайна сметка ние сме се споразумяли с него. Той делегирали сме му да върши известна работа. И не случайно в много държави вие ще видите как хората събират определена сума и му плащат на този човек някаква сума. Защото иначе, замислете се, нека не си правим иллюзии. Той в България е така. Да, и така трябва да бъде. Се плаща на домоправителите. Нещо много иначе, минимално, защо но би да трябва го прави този човек? И после се чудим защо не сме доволни от него. Ами защото той е имал някаква друга корисна цел. И казвам го това, защото много ми прилича и на политиката, нали, това, което гледаме всеки ден. Искаме един път да избираме от време на време
и оттам насетне политиците, нали, да ни четат мислите. Няма да стане така. То като децата ние и родителите, какви политиците така. Ние трябва просто да сме взискателни непрестанно, всеки ден, и да си гоним правата. И няма друг начин, уверявам ви. Трябва да си учим и да си знаем правата и да си ги ревнуваме, да ги отстояваме, защото иначе просто когато се оставим, значи има два варианта. Един е да чакаме неволята, а другия да делегираме на някой и да му се доверим. И двата случая са грешни. Да, в крайна сметка, когато има проблем, тя каза за телефона си и това, че сте препоръчили... Госпожата е ходила в, най-вероятно в Комисията за защита на потребителите, т.е. в държавния орган, който наистина няма такива правомощия. Когато има възникне спор, най-вероятно, сега аз не мога наизуст да коментирам случая, но най-вероятно е имало някакъв спор с оператора и нали, много хора имат подобно очакване, че тази комисия трябва да отсече кой прав, кой крив. Да, ма тя не е съд. И няма право да бъде съд. Както и вие не можете да бъдете... И ние не сме съд, обаче ние успяваме в много случаи да убедим търговеца, когато не е прав. Че не е прав. И това върши работа. Макар и без да имаме възможност за санкции и за принуда. Още един слушател преди следващата песен. Здравейте. Ало, аз ли съм? Да, вие сте. Ами, искам да използвам случая да се обърна към всички българи. Да знаят, че тия от Виваком са престъпници. Така, нека поне да не говорим конкретни оператори или марки. Просто, както и топлинни счетоводители, да не правим реклама или антиреклама на този или онзи. Въпросът е да има конкретни въпроси, свързани с защитата на потребителите. Това, което ние можем да направим, за да си помогнем и да защитим нашите права. Нощен хоризонт, време за музика. Искаш ме сразен и стреляш безпощадно. Всяка дума, всеки жест нараняваш ме. А розите имат будли и боли от тях. Не ме е страх от твоите стрели. Време да си с мен, и страшно ми е жал, но всяка дума, всеки жест наранявам те. И розите имат будли и се пазят с тях. Не е страх от твоите стрели, любов. Аз нямам грях.
Преди да продължим разговора в студиото с госта ни Богомил Николов, нека да чуем гласа на потребителите от анкетата на Румен Скрински, стажант в Нощен хоризонт. От какво сте били ощетявани като потребител? Какво ли не? Аз обаче съм възмутена от услугата в транспорт. Автобусите са крайно неугледни, въобще неудачни за възрастни хора, а вътре като пътуваш, то прах ли ни е, то на бензин ли не мирише, на нафта ли не мирише. А опитвали ли сте се да правите рекламация към контролен орган? Каква рекламация? Всички казват, че в държавата няма пари да си закупуват нови транспортни средства. Не се зарадвайте най-вече. Мобилните, да. А правили ли сте опити за рекламация на дадена услуга? Правила съм, ефекта е нула. Не съм правила рекламация. В смисъл, работя и в магазини, при нас рекламациите са доста често и не мисля, че желая да правя. Правили ли сте опит за рекламация на дадена стока или услуга? Правила съм, да. Какъв е бил ефекта? Никакъв. Най-вече съм бил ощетен от некачествени стоки в някои от едрите търговски вериги. Да, случвало ми се да правя рекламация на техника и за мое най-голямо учудване, уредът, който бях закупил, беше подменен. Не съм била ощетявана. Ами, на мен ми се е случвало, да. Леко скъсана една блуза и се върнах, но това е. Даже магазина не е в София. Те, кажи, че всички правят злоуми, знаеш. Ще те удари в цената, вредството е, такива истории. А правили ли сте опит за рекламация и какъв е бил резултата? Не съм правил опити. Какво да правя опит? На кого да се оплачиш? Не, обикновено си избирам продуктите без да има нужда да ги връщам или да ги сменявам. Като се замисля от много продукти, най-вече когато пазарувам по каталог от различни козметични компании. А правили ли сте опит за рекламация на дадена стока? Да, правила съм и са се отнесали с разбиране, като са заменили стоката, не са връщали пари. Случвало ми се много пъти, като пазарувам, купувам някакви хранителни стоки, примерно, без очила съм, не мога да следя гаранционния срок и когато се прибира вкъщи, виждам, че гаранцията е изтекла. А опитвали ли сте да правите рекламация на съответната стока или услуга и какъв е бил резултатът? Не, никога, защото трува ми се, че ще е без ефект. И да отида, какво ще се получи с нищо. Затова съм се примълчавала, купувам си наново друго нещо и край. Какво е вашето мнение? Доколко активни са хората в търсенето на техните права? Ние чухме доста мнения, които бяха така, да не кажа примиренчески, но по-скоро песимистични и това никак не е добре. Трябва да ви кажа, че така, доколкото познавам опита в Западна Европа, там хората са страшно ревниви към правата си. Просто когато са нарушени по някакъв начин, преследват ги до дупка и не пестат усилия. И най-вече не вярват, че някой от небето ще им ги защити. Просто това са моите права и аз трябва да си ги отстоявам сам. В някои случаи, да, това ще ми струва усилие, ще ми струва време. Може да ми се наложи и пари дори да вложа, да кажем, в правна защита, в адвокат. Но аз ще си гоня правата, защото иначе те ще си останат на хартия и този, който трябва да се съобразява с моите права, ще започне да ги нарушава съвсем умишлено, а не, да кажем, случайно. Имаме на скайп наш слушател. Здравейте, добър вечер. Ало? Ало, чувате ли ни? Лоша телефонна връзка. Лоша връзка на скайпа. Нека да чуем телефон. Имаме обаждане. Здравейте. Здравейте. Вие сте Пламена Бачийска, да? Да, да. Искам да ви кажа, че в нашата конституция има свобода на словото. И аз искам да се оплача от Виваком, която ме граби. Добре, само че нека да не правим реклама или антиреклама, както ви казах преди малко, към конкретни компании. Тъй като ако
вие сега споделите онова, което е ваш проблем, би трябвало след това да искаме фирмата да каже своето мнение, други ще се обадят за друга фирма. Ние не сме посредници за това. Затова и с господин Николов се опитваме да говорим без да споменаваме конкретни фирми и без да коментираме подобни конкретни факти. Ние търсим общото, онова, което може да ни бъде от полза за това, как да търсим правата си, нали? Сега, това си е особеност на нашия медиен закон в България. При щатите подобно ограничение няма, но от друга страна пък не значи, че човек не може да разпространи мнението си и опита си. Аз бих препоръчал на нашата интернет страница активнипотребители.bg. Има форум, в който много хора споделят точно тези неща и по този начин пък други хора разбират какво да избягват или пък научават как човек в сходна ситуация, примерно, си е защитил интереса, за да могат да повторят и те тази успешна стъпка. Така че има начини хората да споделят опита си. Даже това е нещо много добро и трябва да се случва. Имаме двама слушатели. Нека да чуем техните въпроси. Здравейте, слушаме ви. Ало? Да. Здравейте. Пожелавам приятна нощ. Чувате ли ме? Да, чуваме ви. Малко съм възмутен. От? Крайно непрофесионално отношение на вас и на вашата колежка Снежана. Вие непрекъснато прекъсвате слушателите. Какво е казал човекът, че е казал мобилния оператор? Трябва да наричаме имената с истинските им имена. Нещата, да, с истинските им имена, но нека, надявам се, да разберете за какво става дума и да бъдете достатъчно как да кажа? Да се отнесете с разбиране към онова, което казваме. И сега, още един слушател. Ало? Ало, добър вечер. Добър вечер. От Плевен, Маринов се казва. Искам да се свържа с вас и да коментирам нещата в този вид. Сега, говори се за етажна собственост, че етажната собственост трябва да решава нещата, че тъй било и ниче било. Това е един от вариантите. Да, това е един от вариантите, да, обаче на вас не ви ли се струва, че от ден на ден наблъскваме хората да се чувстват, че живеят в някакво социалистическо общежитие. Това не може да бъде някакъв вариант, който да е характерен за една демокрация. Същевременно има много, много по-легални начини да се уредят междусъседските отношения с един задължителен договор между съседите. И не да ми се предлагат закони, които да ме превръщат като някакъв обитател на общежитието. В този смисъл искам да ви кажа, че тези уреди, които се монтират по радиаторите на хората, тези уреди се използват само в случай, че блока или жилищната кооперация е собственост на един собственик, който дава под наем апартаментите и жилищата в да, този блок. Разбрахме ви. Въпрос имате ли? Няма. Не, мисля, че от само себе си се получи въпрос. Вижте, аз казах преди около час някъде, че най-важно е системата за разпределение да бъде легитимна в очите на хората. Тоест те да я имат доверие, да я желаят, да я приемат за вярна, за работеща, за обективна. След като дадена сграда, хората, живеещи в нея, не желаят тези машинки да се съберат, да си гласуват мнозинство и да решат какво да направят. Нали? Кажете нещо по-демократично от това. Аз лично не мога да измисля нещо по-демократично. А уредите, защото, които се намират, които се монтират? Защото
слушателя пък спомена една дума, която аз не харесвам и мисля, че мнозинството от вас не харесва. Той каза, да има задължително. Нещо задължително. А какво по-хубаво от това да имаш свободата да избираш? Пък вече ти избери, ако искаш задължителното, ама защо трябва да има задължително? Наш слушател на Skype Нощен Хоризонт казва, ни пише, че за мен, като дългогодишен проектант на сгради, за мен проблем на отоплението на жилищата е сградната инсталация и изказвам категорично мнение, че тя трябва да отпадне като фактор, влияещ на цената на отоплението. Същата да се разглежда продължение на външното топлозахранване. Да, ясно. По тази тема се спори от много години. Говорим за топоснабдяването и за всичките начини на разпределение и ние затова поддържаме, мисля, че трети път го казвам, поддържаме тази теза, че на етажната собственост трябва да се даде възможността, свободата да избира. Ако иска тя да се възползва от нея, ако иска да не се възползва. Закона винаги ще даде вариант, когато липсва такова решение. И съответно, сградната етажната собственост, ако иска да си гласува 0% за сградната инсталация, ако иска да гласува 50%, да има тази възможност. Като не може да се възползва, да не се възползва, но да има. Още в момента слушател. Няма такава възможност. Още един слушател на телефоните на Нощен Хоризонт. Здравейте, добър вечер. Здравейте, с интерес слушам дискусията. Вашият гост е от Асоциация Активни потребители и хората имат нужда от такава организация. Ето, имаше и така по-рано въпрос, какви правомощия има тази организация, колко е авторизирана, за да следва активно някакъв път, който да има резултати, конкретни резултати. Но ето така нещо съвсем така като проект. Защо, примерно, тази асоциация Активни потребители не потърси контакт с някои от големите медии? И всъщност да добие медиен формат, който да решава казуси, конкретни по сигнали на потребителите, но вече в медиен формат, които да станат прецеденти на решени несправедливи казуси и изобщо когато потребителите страдат. И хората веднъж да видят, че просто има конкретни решения по конкретни въпроси. Ето, господина споменава, че има екип от юристи, от хора разбиращи, от хора знаещи и можещи. Значи, те, ако са в екипа на едно голямо телевизионно предаване, могат... медиите са четвъртата власт. България е казано, покажеш ли по телевизията, че някъде има някаква инфекция, в кавички казано, просто за 3 дена просто това се решава. Ами така, че, да, така погледнато, това ще бъде наистина много интересно. Знаем, че прино има различни прототипи, да речем, предаването Господари на ефира, примерно. А тук пък предаването Активни потребители. И това ще бъде най-гледаното предаване в България, ако наистина е активно. Така е. Само, че трябва да се преодолее проблема с потенциалния конфликт на интереси. Знаете, че телевизиите се издържат от реклами и едно такова предаване, ако все пак се финансира от телевизията, тя ще му постави ограничения. Ще ви затворят устата в някои случаи за някои неща. Неизбежно е, просто няма друг начин. Единственият формат, който аз познавам от света, който е успял, подобен, напълно независимо, е един швейцарски формат, швейцарско предаване, което обаче се издържа от SMS-и на зрителите, които те пращат по време на самото предаване. Всички останали телевизионни формати просто няма как да бъдат толкова независими, колкото е независима самата потребителска организация, защото тя изначално
И в списанието, и в сайта вие няма никъде да видите реклама. Нали, това е нещо, което е изначално недопустимо, за да няма конфликта на интереси с другата страна на, на търговците. За да довършим някои неща и въпроси, свързани с монополистите, имаше, наскоро излезе информация, че сега едно от желанията на Топлофикация е на събраните борчове, защото след 3 години те се опрощават като тези дългове, да тези несъбрани пари да влязат в цената на парното. Това е доста несправедливо. Има ли вероятност да влезе в сила? Спомните ли си, когато започнахме темата за монополите и вие казахте кои са основните неща? Аз почнах първо с прозрачност. Да, така. Ето бе. Сега веднага вижте въпроса как ни връща обратно към това. Как да ви отговоря на този въпрос, след като ценообразуването не е толкова прозрачно, колкото трябва да бъде. Защото всички решения на енергийния регулатор, касаещи цените, се взимат на закрити заседания. Всички чувствителни цифри и факти, които ни вълнуват, за да може да ни убедят, че тази цена е максимално точно и прозрачна, остават в закритото заседание. Даже ние много често бойкотираме и не ходим на тези обществени обсъждания и открити заседания, защото не виждаме смисъл. Значи, там само се разменят лозунги, а самите числа, записани на хартия, остават достъпни само за комисарите. Чак когато ние си тръгнем и те влязат в формата закрито заседание, чак тогава вече се слага на масата информацията. Така че отговора е ми... Откъде да знам? Всичко е възможно, след като става на тъмно. Да. Нека сега да чуем една песен и след това разговор преди раздяла. Loved and lied. Just got to take care of you.
Нощен хоризонт днес е за правата на потребителите, заедно с Богомил Николов. Вече сме към края на нашата среща. Това, което не попитах, свързано с новостите около промените в закона за потребителите и конкретно закона за потребителския кредит, какво се променя там? За жалост, само закона за потребителския кредит, въпреки че айде да кажем, че това е първа стъпка, но трябва да има още поне 4 подобни стъпки. Най-важното за нас е махането на таксата за предсрочно погасяване на кредита, с оговорката, че това все още е проект. Нали? Да. Той е предстои му да бъде гласуван на второ четене и всичко може да се случи. Второто нещо е определяне на методология за плаващия лихвен процент. Защото знаете какво се случи. Банките започнаха едностранно да определят. Имаш договор за 20 години, само че едната страна може да реши в кой момент и как да ти смени лихвата. А ти си просто задължен да си плащаш това, което другата страна ще ти определи. Нали? Това е един абсурд, който между другото се правили са опити в други държави да го наложат като практика, но просто там тяхните държави са реагирали много по-бързо. Например, Румъния 2010 година го пресече това нещо, деца казва, преди да стане пандемия. Но това беше по инициатива на тяхната румънска национална банка, която се изживява като истински регулатор. Нашата БНБ и днес при внесен законопроект продължава да защитава абсолютно неразумната позиция, че това едва ли не, видите ли, не е вярно и няма такъв проблем. Къде в Европа са най-добре защитени потребителите? Може ли да се каже? Мога да ви кажа, според мен, там където те се защитават най-добре. Иначе имаме горе-долу еднакви права. Ние в момента имаме такива права, които има и германеца. Само че германеца, казвам като обобщено понятие, или айде, германците завеждат хиляди дела в съда. Всяка година. Хиляди. Не стотици. Хиляди. И това е голямата разлика според мен. Ние трябва да станем малко по-смели в това отношение. И защото едно дело, какъв ефект има, то не просто ще възстанови справедливостта за мен самия. То ще даде въздействие и върху останалите на пазара. Защото казва на операторите, не прави така, защото всеки като този човек може да осъди по същия начин. И най-вече, разбира се, възможността за присъждане на обезщетение, на компенсация. Да. Какво да направи българския потребител, за да се чувства защитен по някакъв начин? Едното го казах току-що. Така. Нали, по-активно да си гони правата в съда. И второто нещо е да се обединяват по-големи групи от хора за защита на общ интерес. Пак ще кажа, след като Английската асоциация има 800 000 членове, самата асоциация може да постигне много повече неща и пред държавните органи, и пред самия бизнес директно, отколкото може да направим ние с 4 човека. Така че това е един от пътищата. Сега аз не мога да кажа на елате утре станете членове на активни потребители. Хората сами ще преценят в кой момент и как да го направят, и ако искат да отидат в друга организация, но в крайна сметка трябва да стигнем до идеята, че това е пътя. Оттам нататък вече ще си намерим на кой да се доверим. Защото има и тая чувствителност, че видите ли, едва ли не, ако стана член на нещо, ще бъде излъган така, както са станали излъгани всички партийни членове, които минаха през какви ли не партии и партийки за 25 години. Другото е прецизни закони и прецизните закони, аз пак ще кажа, ние имаме в момента права, които са почти същите като с правата на германица. Законите ни в голяма степен са прецизни, но остават, за съжаление, на хартия. Не се прилагат прецизно. Това е по-големия проблем. В много случаи
и администрацията си затваря очите, и ние самите не си отстояваме правата, и затова тези правни норми остават мъртви. Ето ще ви дам един пример. Който ползва топлинна енергия без да му се отчита, т.е. краде топлинна енергия, закона предвижда глоба от 1000 до 5000 лева. Да, само тая глоба е приета преди 15 години. И знаете ли колко пъти е налагана за 15 години? Нула пъти. Само че никой няма право да влезе в думата и да провери дали крадеш или не крадеш. Нали, а така? Дали когато топлинните счетоводители отчитат веднъж годишно енергията, не са виждали най-различни неща? Най-вероятно са виждали. Много са проблемите. Но в крайна сметка има надежда, защото имаме закони, имаме права и можем да ги отстояваме. Стига да имаме сили. И политиците да са на мястото си. Благодаря ви, Богомил Николов от Националната асоциация Активни потребители. И аз благодаря. Не сложилось у песни начало. Я не знаю, кто прав, кто не прав. Нас людская молва повенчала, не поняв, не поняв, ничего не поняв. Просто встретились два одиночества, развели у дороги костер, а костру разгораться не хочется. Вот и весь, вот и весь разговор. Осень знойная, лето остудит, бросит под ноги красную медь. Пусть людская молва нас не судит, не согреть, не согреть нам сердца, не согреть. Просто встретились два одиночества, развели у дороги костер, а костру разгораться не хочется. Вот и весь, вот и весь разговор. Мы обиду в сердцах не уносим, пусть придут к тебе светлые дни. А про нас, если кто-нибудь спросит, объясни, объясни все как есть, объясни. Просто встретились два одиночества, развели удар. А костру разгораться не хочется. Вот и весь, вот и весь разговор. Вот и весь, вот и весь разговор.